Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Намираме се отново в залата на Първа езикова гимназия в морската ни столица, откъдето следващите минути ще ви предадем дербито на мъжкото ни хандбално първенство, 13-ти кръг, битката за Варна, поредно издание между Спартак Варна и Локомотив Варна. Започваме с представянето на шампиона и носител на купата на страната, отбора на Локомотив, който ще бъде днес в червено-черен екип. Стартовите 7 с номер 1 на вратата Ивайло Костов, с номер 4 Георги Атанасов, с номер 8 Станислав Добрев, 13 Бранимир Балчев, номер 24 Тансер Юсну, 27 Димитър Пламенов и номер 55 Теодор Добрев. На резервната скамейка до старши треньора на железничарите Никола Карастоянов са опитния Чавдар Чернев с номер 2, с номер 5 Димитър Грозев, 9 Теодор Вангелов, 10 Гари Найденов, 11 Кирил Савов, с номер 88 Михаил Пенев. След малко и започва и представянето току-що на домакините от Спартак. На вратата с номер 1 Енчо Енчев. Пред него титуляри започват Йордан Попов, 4 Живко Димов, номер 9 Даниел Ангелов, 10 Георги Стоянов, 11 Димитър Стоянов, 12 Ерсин Хюсиен, това е титуляр, не е страшно соколите, с номер 14 Владимир Нягалов, 13 Николай Далевски, 16 Николай Петров, 19 Благовест Димитров, 23 Рустислав Петков, старши треньор на Спартак Веселин Станков, съдии на днешната среща са Йонко Вутов от Плевен и Нено Башев от Габрово. Делегат на Българска федерация хандбал Пейо Зунов от Бургас. Аз съм Красимир Николов, а мой гост-коментатор днес ще бъде колегата Митко Таров, на когото казвам добре дошъл. Преди това обаче да кажа стартовите за Спартак. Видяхте ги 12 Хюсиен, 3 Попов, 4 Димов, 10 Георги Стоянов, 11 Димитър Стоянов, 14 Владимир Нягалов и 19 Благовест Димитров. Сега ще видите и стартовите 7 за символичния гост в тази среща. Локомотив, червено-черен екип. На вратата Ивайло Костов, пред него 4 Атанасов, 8 Добрев, 13 Балчев, 24 Юсню, 27 Димитър Пламенов и 55 Теодор Добрев. Всички предпоставки за една истинска хандбална битка. Залата е пълна, фенове и на двата отбора. Така че очакваме да се получи много здрав сблъсък и по-добрия да победи. Към колегата Митко Тодоров, следиш много добре хандбалното първенство. Очакваш ли след 62 поредни победи Спартак да прекъсне тази серия? Добър ден и от мен. Честно казано, в тази среща има фаворити. Това, разбира се, шампиона и носителя на купата Локомотив Варна. Така е, след като те подобриха всички рекорди в родния хандбал, записвайки 62 поредни победи. Освен това, не бива да забравяме, че в Спартак Варна има и някои кадрови проблеми, свързани с отсъствието на титулярния доскоро плеймейкър Делян Илиев и голмайстора, основния реализатор на отбора, дясното крило Димитър Георгиев. Значи няма липси и в състава на Локомотив Варна, но така или иначе, повечето от основните състезатели са на лице. Освен това, не бива да забравяме, че водният от Никола Карастоянов отбор на практика в 2/3 от своя състав представляваше националната ни гарнитура, която участва преди около месец в пред евроквалификации. Това са момчета, които в продължение на 2 седмици се готвиха много сериозно, тренираха дворазово и предполагам, че са в момента в едно много добро физическо и тактическо състояние. Така, току-що чухте и първия съдийски сигнал. Още веднъж повтарям, двамата съдии, Йонко Вутов от Плевен и Нено Башев от Габрово. Надявам се да се справят добре с този двобой и, разбира се, всичко да бъде в рамките на фейерплея. В постепенно нападение са ханбелистите на Локомотив. Много силна е външната тройка на варненските железничари в лицето на Бранимир Балчев, Станислав Добрев и Тансер Юсню. Тук само да те допълня, доколкото в неофициален разговор преди двобоя разбрахме, че Балчев играе на обезболяващи инжекции отново с наместа на доктор Петров. Сега обаче обелязваме и първото попадение за железничарите, които повеждат с 1-0, така че голмайстора явно няма да е на 100% днес за Локомотив. Да, така е, но това не му попречи да бъде асистент при отбелязването на първото попадение, добро взаимодействие на пилота и железничарите вече са напред в резултата. Аз познавам много добре Бранимир Балчев и знам, че дори той да не е на 100%,
да играе на 60-70% от своите възможности, пак ще бъде изключително полезен за състава на Локомотив и защото цялата игра, цялата концепция, особено в нападение на Никола Карастоянов, се гради около Бранимир Балчев, който може да играе с еднакъв успех на двата гарда и на разпределителския пост. Виждали сме го дори да играе като ляво крило. Сега възможност за разширена контратака на железничарите, но не се получи подаването към един от техните състезатели. Това дава възможност на спартаковци да на неутрализират в поредното си постепенно нападение с червено-черните. Да запознаем и уважаемите зрители за тези от вас, които не са наблюдавали до сега хандбал. Преди месец и половина ви показахме най-интересния четвъртфинал между Чедафон и Спартак. Тогава домакините успяха да победят коравия тим на Габрово и да се класират за финалната четворка, която напомним още веднъж. Сега добра намеса, но при добавката Димитър Пламенов. Пламенов бележи и извежда Локомотив вече с 2 на 0 напред. Да довърша само мисълта си, че финала за купата ще се проведе на 16 и 17 март в Гоце Делчев, където традиционно двата варненски отбора, Локомотив и Спартак, този път обаче се разминаха на полуфиналите и освен тях ще бъдат отборите на Пирин, Гоце Делчев като домакини и Национална спортна академия. Но затова по-късно. Казахме, че Балчев е един универсален играч, може да играе на почти всички постове. Доста са има и такива други негови колеги от двата отбора, доколкото поне следя внимателно това първенство. Локомотив е абсолютен лидер с 12 поредни победи, 24 точки, пълен актив. На второ място са Чердафон и Добруджа с по 18, а четвъртия Спартак с 17. Това като че ли се очертава и четворката. Сега обаче обрязваме много добро изпълнение на Йордан Попов. Успя да разстреля вратаря на Локомотив и намаля резултата на 1 на 2. Да, получи се тази постепенна атака на спартаковци и Йордан Попов в обичайния за себе си стил с отскок от 9-я метър изненада Ивайло Костов. Спартак, Локомотив 1 на 2. Отново в постепенно нападение с железничарите. Между другото, постепенната атака е тази, която дава представа за класата на един отбор. Тук не говорим само за хандбала. Във всички отборни игри с топка е така. И в футбол, и в баскетбол, дори и в водната топка. Ето го поредното попадание на Бранимир Балчев. Първо за този матч, но също така в типичен за негов стил с захождане и с отскок. Бранимир Балчев има отскок изключително висок. Добре се набира, да? Добре се набира. Освен това, винаги е обект така на сериозна опека от страна на съперника. Отваря пространства и за съотборниците си и за това е много полезен. Аз си мисля, че в този матч той така ще се пази сравнително и ще наблегне повече на асистенциите. 9 метрово хвърляне в полза на символичните гости, изпълнено от Димитър Пламенов, един друг много класен и опитен хандбалист. Той играе на позицията на пилота и е съвсем нормално да бъде максимално натоварван от своите съотборници до този момент. Между другото, Митко Пламенов беше автор на първите две попадения за железничарите. Да уточним, че първи жълт картон в боя показа съдията Йонко Вутов на Йордан Попов от Спартак. Не беше особено грубо това нарушение, но сега обелязваме и поредно попадение. Четвърто в актива на Теодор Добрев е реализатора за Локомотив, които дръпат вече с 3 гола, 4 на 1. Това би казал комфортен аванс в първите 5 минути от началото на двобоя. Да, 4 на 1. Локомотив вече прави разлика срещу съгражданите от Спартак, които сега в момента са в постепенно нападение. 5-1. Това е зоновата защита, която използва в тези първи минути от началото на срещата наставника на железничарите Никола Карастоянов. Не се получи този шут на Георги Атанасов. Възможно за контраигра на локомотивци и вече 5 на 1. Видяхте атрактивното попадение на младият Георги Атанасов, който след една тежка контузия и операция на кръстни връзки отново се връща към добрата форма от миналата година. Така, уточняваме 5 на 1 вече за Локомотив. Очакваме за от няколко поредни издания, си говорим и с двамата треньори и с Веселин Станков и с Никола Карастоянов. Особено с Веселин Станков, най-сетне Спартак да се противопостави така по един по-достоен начин на Локомотив.
Надяваме се да успеят да се отърсят от първоначалното напрежение. Сега Димитър Стоянов бележи, връща един гол. Да, това е една от новите звезди на българския хандбал. Димитър Стоянов, който е още в тинейджърска възраст. Тази година ще навърши 20. Първокурсник в икономическия университет. Добро беше това набиране от лявото крило, но и реакцията на вратаря на спартаковци. Ерсин Хюсейнов също си я биваше, успя да отклони топката в градата. И сега спартаковци са на ход в поредното си постепенно нападение. Виждаме, че Йордан Попов е излязъл на разпределителския пост. Липсва им при всички положения Делян Илиев, който само до преди месец беше несменяем титуляр в състава на Соколите, но в тази среща специално те ще трябва да се справят без него. Сега отново Попов стрели над градата. Да отбележим, че Никола Карастанов ни заяви буквално. Няма как да тълкуваме други, тъй като гол след гол буквално във вратата на Спартак. 6-2 вече за Локомотив. От състава на железничарите последния момент спадна освен Борис Цонев и Костадин Иванов и Лазар Лазаров. Така че те са с 13 в групата. Спартак са с 14. 7 минути от началото на дербито на 13-я кръг на хандбалната ни група при мъжете. Локомотив води, макар и като символичен гол, залата на Първа езикова гимназия срещу Спартак с 6-2. Двобой, който ви предаваме пряко в ефира на BOMB Action TV. И се надяваме да има и още по-здрави сблъсъци. Разбира се, още веднъж повтарям в рамките на коректния тон. Пред тази пълна зала се играе, предполагам, за всички много по-добре. Това, което отличава Локомотив от останалите отбори в българското първенство, е бързата игра, която се основава на добрата физическа подготовка и, разбира се, техническото съвършенство, особено на изграждащата тройка. Играта в защита също е много важна. Няколко схеми прилага Никола Карастоянов. В момента 3-3, това е зоновата защита. Преди малко беше 5-1. Това беше основният мотив на Никола Карастоянов, който е и селекционер на националният отбор, да използва близо 2/3 от клубните си възпитаници в състава на националната ни гарнитура, именно защото не само, че се познават добре, но имат установени механизми, както в играта в нападение, така и в защита. Да, да отбележим, че достойно се представиха нашите момчета. Сега добра намеса на вратаря на Локомотив. Ивайло Костов. Не успяха да се класират за следващата фаза на квалификацията, но мисля, че има добро начало след 5-6 годишно прекъсване за нашите национали по хандбал. Да, така е. Те загубиха единствено само от състава на Люксембург, които бяха и домакини и основен фаворит за продължаване в фазата на същинските квалификации. При това надиграха Англия в последният заключителен ден. Се справиха и с Ирландия, като се има предвид, че в състава липсваха 4-5 от най-важните фигури в националният отбор, а и самият Бранимир Балчев в втория и третият матч игра на 50% от възможностите си заради контузията, която го сполетя още в първия матч. Много липсваше Джошкун Якубов, например, звездата на Добруджа. Липсваше и играещият във Франция Цветелин Стоянов, който е един от най-добрите хандбалисти в у нас. Сега изключително добра намеса на вратаря. Две поредни, да кажем, на Ерсин Хюсейнов от различните положения. Бързо раздава топката железничарите и това даде възможност от гарда Станимир Добрев да се запише сред реализаторите. Резултатът вече е 7-2 в полза на Локомотив Варна. Да, само 10 минути са изминали, а вече 5 гола аванс. Тук е момента да кажа, че току-що в залата на Първа езикова гимназия влязоха и част от ултрасите на футболния Спартак, които по традиция подкрепят своите съименици от хандбалния клуб, начало с заместник-председателя на управителния съвет Стефан Калеменов. И така, наистина залата вече има и правостоящи. Аз поне се радвам, че има такъв голям интерес към хандбала, който през последните няколко години бе в застой. Сега обаче обрязва една бърза контра на железничарите, които стигат до 8-ми гол. 8-2 и така доста голяма предина след първите 10 минути. Локомотивци са изработили до съвършенство както и бързите пробиви, така и разширените контратаки. Общо взето състава воден от Никола Карастоянов в селекционно отношение е константен.
като изключим две важни фигури, които излязаха през лятото и преминаха в съгражданите от Спартак, Йордан Попов и Димитър Георгиев, който не може да участва в тази среща. Отборът на Локомотив запази своя състав. Тук трябва да отбележим обаче, че взеха ответна реакция от ръководството на Спартак. Виждам, че и президента Росен Добрев, Веселин Станков, според мен напълно нормално не върви играта на Спартак и трябва да потърсят необходимото противодействие срещу Локомотив при резултат 2 на 8, още в 11-та минута. Тук е момента да кажа добре дошла и в залата на регионалния експерт на Министерство на младежта и спорта Анирия Синабова и доста спортни деятели, бивши хандбалисти. Според теб, дали това прекъсване така ще подейства успокояващо и освежаващо на Спартак? Ами спартаковци в интерес на истината няма какво да губят в тази среща. Ясно е, че фаворита е Локомотив. Просто трябва да играят по-разкрепостено, по-спокойно. Да заложат на малко по-бърза игра. Това, което до този момент ги затруднява, е изключително гъвкавата и подвижна отбрана на Локомотив. Сега 4-2 е зоновата защита на железничарите. Виждате, когато веднага се трансформира в 3-2-1, като челния беше излязъл буквално на 12-я метър, като по този начин неутрализира разпределителя. Много бързо прелива, да, и пресират своя съперник, не им остават време за разгръщане. Ами, спартаковци разполагат с снажни хандбалисти в лицето на Георги Стоянов и Йордан Попов. Това са здрави момчета, които без проблеми могат да бележат от 9-10 метра и именно това е тактическия замисъл на Никола Карастоянов, просто да ги изтласка далеч от полето на червено-черните, като по този начин не им остави шансове за стрелба от далечно разстояние. Сега именно Локомотивци са в постепенно нападение. Отново комбинация на пилота, но не се получи и възможност за бързо нападение на Соколите. Отново грешка в заключителното подаване. Много добра възможност за Спартак да намалят пасива си, който е доста солиден в началото, но пропиляха тук. Ето вижда се добре как железничарите са тези, които боравят по-бързо с топката. Раздаването, по-бързото раздаване на топката обикновено отваря свободни пространства в защитата на Спартак. Тя пък прилива от 6-0 към 5-1. Това са най-икономичните в физическо отношение схеми на защитна игра. 9 метрово хвърляне за нарушението срещу Димитър Пламенов. Втори жълт картон в боят, показва го, да. Сега има и 2-минутна дисквалификация, да, всъщност 7 метрово хвърляне. В първия момент не се видя къде беше точно нарушението. 7 метрово хвърляне, което ще бъде изпълнено от Бранимир Балчев. Да, точен е Балчев, бережи второто си попадение в двубоя, прави резултата 2 на 9 и бих казал за зрителите, това 7 метрово хвърляне, така да го поясним, че е така наречената дуспа. Да, дуспата в хандбала. До момента може да кажем, че въпреки така превъзходството на Локомотив, коректен е двубоя. Абсолютно, абсолютно. Абсолютно. По-отборна е играта на Локомотив. Сега добро за мое действие с пилота. Се получи обаче тази комбинация, иначе много, много интересна към лявото крило на спартаковци и отново бързо нападение за железничарите. Откраднаха обаче топката символичните домакини, имат числено преимущество и от 7 метровата линия буквално Георги Стоянов не успя да преодолее Ивайло Костов, стража на гостите, а тук Бранимир Балчев няма как да сбърка от тази позиция от 8-я метър директно срещу вратата на съперника. Тук трябва да отбележим, че Георги Стоянов за втори пореден път имаше него свободен съотборник, дори двама по лакомисият могаше да комбинира и да стигне до попадение, но така реши сам да завърши атаката неуспешно. Това е един, както казвате, от младите таланти, който обаче доста има още да учи в някои аспекти, специално за контратаката и за колективна като такава. Сега видяхме преди малко едно хитро негово изпълнение, както и ти отбеляза за гърба, пусна към лявото крило. Въпреки че не се получи, адмирации за тази красива комбинация. Той е един изключително технически надарен състезател с добра физика, но това, което на този етап му липсва е... Да отбележим само трети гол за Спартак междувременно. Колективната игра залага повече на индивидуалните действия. Да, трето попадение за
спартаковци. Резултатът е 10 на 3 за Локомотив, които в момента са в постепенно нападение. Комфортният аванс, който имат до този момент варненските железничари, дава възможност на Никола Карастоянов да завърти целия състав. Сигурен съм, че през второто полувреме на площадката ще се появят всички. Да, нормално. Той почти във всички двубой дава шанс за изява на всички свои възпитаници, което наистина пък е възможност за тези, които по-рядко се появяват в игра, да покажат своите възможности и да докажат, че имат място в стила, в състава на шампионите. Да, хомогенен е отбора на Локомотив. Има дълга резервна скамейка. Това също е един от така основните акценти, които им помага да успее да лавират, както каза и ти, да по-голяма креативност разполага Никола Карастоянов. Затова и почти няма съпротива в шампионата срещу всички отбори. Така, като изключим крилата, Никола Карастоянов разполага с равностойни заместници на останалите постове. И Михаил Панев е един изключително надежден и добър вратар, сега отново 7 метра отвърване. И отново 2 минуто наказание, доколкото видях. И Балчев този път срещу вратаря. Много добра реакция. Между другото, Бранимир Балчев не е от най-сигурните, така да се каже, изпълнители на 7-метровите хвърляния. Малко и подцени ситуацията и даде възможност на съперниковия страж да отрази с крак. И въпреки това, може да се позволят такива по-реактивни изпълнения. Сега имаха възможност тук отбора на Спартак, но отново е пропиляка с много лека ръка. Много лесно така допускат добри възможности да не могат да реализират. Затова обаче Теодор Добрев сега обрязва 11 гол за Локомотив. Възползваха се от численния си превес отбора на Локомотив Варна и направиха едно класическо набиране, завършено от дясното крило от страна на Теодор Добрев. Обикновено при постепенното нападение, тогава когато защитаващия се състав е в с човек по-малко, това е стандартното завършване на постепенната атака. Обелязвам, че Спартак все още е в намален състав, така че в такива случаи обикновено се играе за време, но тук адмирации, че с човек по-малко успяха да върнат едно попадение 4 на 11. Много хубав финт на Димитър Стоянов, който литне, казвам на ханбален език, Димитър Пламенов, завъртя се около уста си и отбеляза в далечния ъгъл. Сега обаче Балчев се реваншира, като простреля Ерсин Хюсин по диагонала. Нямаше никакъв шанс. 4 на 12. Продължава да расте разликата за Локомотив. И мисля, че още до почивката така ще убият железничарите интригата в това дерби. Поредната битка за Варна. Да, малко повече от 12 минути остава до края на първото полувреме. Спартак Локомотив 4 на 12. Отново виждате високо изнесената защита на железничарите, които не дават възможност на високите гардове на спартаковци да се дигнат от 9-10 метър и да устрелват съперниковата врата. Изключително гъвкава, подвижна и агресивна, агресивна е защитата на Локомотив Варна. Сега жълт картон за Георги Атанасов. 9 метра ухвърляне в полза на спартаковци. Изпълнява се от пилота Димитър Стоянов. 5-1 виждам, че сега е избрал Никола Карастоянов. Много бързо се преливат, така че да не ми пълним главата с различни схеми. Много добре се работен, както каза и ти, в защита и в фаза атака отбора на Локомотив, така че трудно някой може през всичките 60 минути да му се противопостави по най-добрия начин. Правят опити някои от отборите и то най-вече от първата четворка, но до сега не се получава в тези последни 62 мача. Да, така е. Няколкото по-скромни победи на Локомотив с разлика от само 4-5 гола се дължи преди всичко на подценяване на съперника. На невлагане на 100%. Видяхте и сега хубавия гол от лявото крило. Добро набиране и не спасяем удар в далечния ъгъл. 13 на 4 Локомотив срещу Спартак. Да, все по-голяма става разликата в този двубой и като че ли, за съжаление, отново няма да видим дерби. Поне на този етап.
Твърде млад е състава на Спартак. Той е съставен от състезатели, родени предимно 98-99 година. Това са 19-20 годишни момчета. Сега Бранимир Балчев пресече това подаване, излиза сам срещу вратаря на Соколите и го преодоля по един наистина ефективен начин. Ефективен и ефектен начин. Резултатът е вече 4-14. Действена много голяма предина и то само за 20 минути игра. Очаквахме повече от Спартак, но както и ти каза, млад отбор. Тук адмирации обаче пък за ръководството на Спартак и на президента Росен Добрев, че залагат предимно на собствени кадри и изграждат правилно пирамидата. Сега ето както очаквахме, най-сетне една хубава далечна стрелба се получи. На Йордан Попов. На Йордан Попов. Това е гол в негов стил. С отскок и удар в горният ъгъл. Именно за това и локомотивци прилагат тази високо изнесена защита. Сега индивидуална контратака, завършваща с 6-ти гол на Владимир Нягов, да. На Спартак Владимир Нягов, който преди няколко години беше състезател на Локомотив Варна. Всъщност той е ханбалист от школата на железничарите. Нормално е между двата градски съперника да има преливане на ханбалисти от единия в другия състав. Постепенно нападение за червено-черните. В ролята на разпределител сега Добрев. Вижте как непрекъснато сменят местата си железничарите. Това бързо раздаване на топката даде възможност за ефектна стрелба от дясното крило и поредно попадение за Локомотив. 15-6. Вече наистина е една обезкуражителна преднина. Да, точен бе Теодор Добрев, тук да обрежим, който бих казал, че няма кой да го спре на дясното крило. Опитват се също и Соколите по някакъв начин да противодействат, но единственият шанс, срих да се повторим след това тези далечни, бих казал, изстрели на Георги Димитър Стоянов и Йордан Попов, разбира се, да поддържат до някъде нивото и да не изостават толкова много в резултата. Отново бързото раздаване на топката даде предимство на варненските железничари и 16-ти гол в техният актив. Теодор Добрев се очертава като водещ голмайстор. Зато и да е странно за някои от любителите на хандбала, тези, които познават добре състезателите и на двата отбора. Така, като гледаме състава на Спартак, виждаш ли някакви други опции, на които Веселин Станков може по някакъв начин да... Пораздвижи играта. За мен специално ще бъде така много любопитно участието на Живко Димов. Доскоро една от водещите фигури в състава на Локомотив Варна. От буквално месец той е в редиците на Спартак. Много красив гол сега на Георги Стоянов. Претензих се да не е получил контузия. Знаете, че в хандбала някой път има по-твърди единоборства. 7-16. Добро попадение. Неспасаемо за Ивайло Костов, но това са само проблясъци и фойерверки в играта на Спартак. Както казахме, все пак не могат да покажат по същия начин така дълга и равностойна скамейка. В началото споменахме, че няколко от основните играчи липсват. Това се отразява със сигурност на отбор, който няма толкова дълги резервни скамейки и с равностойни най-вече състезатели. Сега една опит за хубаво извеждащо подаване към Няголов. Нямаше сигнал на съдията, да, и заради това нали, вратарска топка. И на един дъх минава това първо по време с убедително предимство за Локомотив. 16-7, 23 минути игра. Напълно логично с оглед на показаното до момента. Да, ето виждате, продължава Георги Стоянов да настоява с тези индивидуални акции. Но много добре се подсигуряват в защита железничарите. Видяхте добрата реакция сега на Димитър Пламенов. Той е изключително полезен както в фаза нападение, така и в защита. Поредна грешка. Бърз пробив, хубав удар на главата и... Първи гол за Галин Найденов, да, отбелязвам. 17-то попадение за състава на Локомотив. Железничарите уверено вървят към 63-я си пореден рекорден успех. Нарушение, 9 метра ухвърлено в полза на спартаковци.
Този хубаво, че удар не беше лош. Да, опита хубаво да разнообрази. И видяхте, веднага бързият пробив носи до... стига, носи 18-то попадение във вратата на Спартак. Една трета от тях са дело на Бранимир Балчев. Както казахме, че не е на 100%. Показва своя голмайсторски миг. Сега красиво изпълнение, но много рядко се получава. Да, този удар от крачка наистина не беше очакван от Ивайло Костов. Бе изненадан вратаря на железничарите. 8-18. 9 метрово хвърляне в полза на червено-черните. Виждаме, че са спокойни на скамейките на Спартак. Доколкото успях, имам възможност да разговарям и с Росен Добрев и с Веселин Станков. Програмата им е много благоприятна през първата неделя на шампионата. Приемат всички преки съперници за топ 4, така че дори евентуална загуба в това дерби няма да утежни положението им за влизане в плейофите. Тази загуба е в графата на така наречените планирани при всички положения. След като вече 3 години никой не е в състояние да спечели срещу Локомотив Варна. Трудно да се предположи, че спартаковци са имали някакви илюзии с толкова много отсъстващи да успеят да изненадат Локомотив Варна. Още повече, че локомотивци в матч като този срещу градския съперник няма как да подходят съвсем лежерно, независимо от видната разлика в класите. Да, винаги го има привкуса все пак морско дерби. И колкото и да не се получава последните няколко издания, се надявам съвсем скоро, ако е в пълен състав отбора на Спартака, има възможност да ги наблюдаваме. Мисля, че ще стигне и до варненски финал. Надявам се, разбира се, за купата. А защо не е в плейофите, ако Спартак успее да завърши втори или трети, да избегнат своите съграждани. Поредно красиво изпълнение сега на Бранимир Балчев. Седми негов гол, 8-19. Представете си, уважаеми зрители, ако е на 100%, какво би се получило? Готов? Бранимир Балчев е без съмнение най-добрият хандбалист в българското първенство през последните 3-4 години. Очудващо, поне според мен, е начало в голмайсторската листа, тъй като пропусна някой. Да, да, да. Той е просто човека, който дава разликата. Той е човека, който дава разликата. Сигурен съм, че в българското първенство има поне още 3 отбора. Визирам Добруджа, Чардафон Гаврово и Спартак, които ако имат Балчев в редиците си, ще представляват много сериозен проблем и за Локомотив Варна. Защото той просто е човек, който наистина дава сериозна класа на състава, в който играе. Тук само да те допълня, мисля, че като домакин отбора на Пирин, Гоце Делчев също е така корав съперник, предимно като домакин. Там трудно се играе, там трудно се играе. Те разполагат с 4-5 много опитни хандбалисти. Някои от тях са играли и в чужбина. А как би коментирал факта, че въпреки, че има 2 отбора в финалната четворка за купата, домакинството не бе дадено на морската столица, въпреки, че кандидатстваха. Разбира се, адмирираме това да се разширява траекторията на хандбала за Гоце Делчев, но поне според мен логично би било, след като има 2 отбора в четворката, домакин на тази четворка да бъде Варна. Така е наистина, но от друга страна, очевидно, федерацията се опитва така да налага някаква регионална политика с цел разширяването на географията на хандбала. Освен това не бива да забравяме, че Гоце Делчев разполагат с една нова кукетна зала, която бе открита през 2017 година. И това на практика ще бъде първият такъв сериозен национален турнир, финалите за Купа България, на които тази зала ще бъде домакин. Освен това, миналата година варненци бяха домакини, има предвид Локомотив Варна, макар че срещите се играха в Кубрат. Да. Така че Варна миналата година изчерпа така правото си на домакинство. Може би това също е било съобразено. Също е било съобразено. Очакваш ли отново варненски финал? Ами, със сигурност Локомотив ще бъде на финала. Сега, доколкото знам, съперника на Спартак е домакин. Е домакин, освен това се подсили с Мирослав Ватков, един много опитен и класен състезател. Тук Димитър Стоянов пропусна от чиста позиция, от 6-я метър, не успя да намери опразнената от излезене напред Ивайло Костов врата. Веднага добра реакция на срещната врата от страна на Ерсин Хюсеин. Запазва се разликата от 11 гола, 19-8 за състава на Локомотив Варна.
така 2 минути и половина до края на това първо полувреме, което видяхме доста така хубави и интересни изпълнения. Имаше и доста грешки, но няма как, има и напрежение, в, особено в редиците на Спартак. Все пак аз се надявам през втората част, ако Никола Карастоян даде възможност на тези свои играчи, които порядко се появяват в игра. Сега са риски сигнал. 7 метрово хвърляне заради нарушението срещу Димитър Стоянов, който беше изпуснат на пилота. Йордан Попов е щатният изпълнител при отсъствието на Димитър Гергиев, разбира се, за състава на Спартак. Също не бои Байло Костов, който успява да отрази този път изстрела на Йордан Попов. Поне не би трябвало да пропускат такива положения от Спартак, тъй като нямат, не излизат до много чисти голови ситуации, така че коефициентът им на полезно действие би трябвало да е доста по-висок, ако искат така да се задържат в мача. Да, имаше такива 3-4 пропуска, нали, от чисти положения с така наречените подготвени стрелби, включително и 7 метровото хвърляне. Сега отново прекъсване. До края на това първо полувреме стават по-малко от 2 минути. Веско Станков се възползва от правото си за тайм-аут, за да даде някакви наставления за завършване на заключителната атака от страна на Спартак. Ми казахме, че няма толкова много варианти пред него, така че по-скоро да успокои своите по-млади възпитаници, докато виждаме настроението съвсем друго в лагера на шампионите. Спокойни, уверени, с настроение играят. Въпреки това, Никола Карастоянов, както виждате, нали, има претенции към играта на своите. Има прави чест, да, че въпреки при такава разлика, почти винаги намира какво още може да се подобри. Виждате сега и пълните трибуни на залата на Първа езикова гимназия. Наистина, рядко се случва, поне в Камалото ни първенство, да бъдат така да е запълнена залата. При положение видяхме, че по същия начин бе и за купата срещу Чедафон и Спартак. Аз лично се надявам това да бъде така една светлина в тунела и да се върне публиката в хандбалното ни първенство, най-вече при мъжете. Надявам се и при жените, разбира се. Да, в постепенно нападение са състезателите на Локомотив Варна. Минута и 10 секунди до края на тези първи 30 минути. Отново Тансериус Нью е в игра. Виждате това захождане с бързо раздаване на топката, опит за комбинация на пилота. Той обаче бе блокиран добре от Димитър Стоянов. Трябва да побързат локомотивци, защото всеки момент ще последва сигнал за пасивно нападение. Доста дълго ги оставиха да разиграва. Сега обаче много красиво изпълнение. Много силно на изява отново на Бранимир Балчев. Това е така наречената комбинация китайче. Беше завършена от Балчев от крилото. Вече стана дума за това, че Балчев е изключително поливалентен състезател. Чувства се добре на всяка една позиция, без вратарската, разбира се. Лично аз не съм го гледал и на пилота, но в изграждащата тройка и на крилото Балчев е в стихията си. Сега бърз пробив и отново гол за състава на Локомотив. Разликата вече става дозина попадение, 21-9 за железничарите. Точно в този момент, с този удар на отчаянието от 14-15 метра на Йордан Попов, се слага и края на тези първи 30 минути. Локомотив Варна срещу Спартак Варна, 31-9. 21-9. 21-9. 12 попадения. Обелязваме, че второто попадение бе дело на Тансериус Нил. А сега благодарение на колегите, които ни показват най-интересните моменти от това първо полувреме, ще ти помоля за кратък коментар, макар че бяхме достатъчно ясни и изчерпателни. Логично е това, което се случва в залата на Първа езикова гимназия. Ами да, логично е, защото разликата в класите на двата отбора е очевидна. Локомотив разполага с една широка скамейка. Освен това, това е състав, който от 3 години вече играе в под ръководството на Никола Карастоянов. Има изградени взаимодействия и в фаза защита, и в фаза атака. Виждате тук някои от най-красивите постепенни нападения на железничарите. Виждаме и тук един бърз пробив, завършен от Бранимир Балчев, който е водещ реализатор в състава на железничарите. Изобщо в истинска мишена бе превърнат вратаря на Спартак Варна.
Ерсин Хюсеин. Прави му чест, че все пак успя да отрази няколко удара. Съвсем закономерен на разлика от 12 попадения в полза на състава на Локомотив Варна срещу съперника от Спартак. Лично аз се надявам спартаковци през второто полувреме да стоят по-добре на полето, просто защото техните възможности са по-големи. А и може би Никола Карастоянов все пак ще поотпусне гъста и ще даде възможност за изява на някой от резервите. Аз ти благодаря за този обзор. След кратка пауза отново ще се върнем в залата на Първа езикова гимназия. В ефира на Билан Би Екшен ТВ да наблюдавате и второто полувреме от дербито на 13-ти кръг на мъжкото нехандбално първенство след 30 минути Спартак Локомотив 9 на 21.